уважаеми състезатели, треньори, любители на колезденето, господин бившият кмет на град Каблешково. Изключително ми е приятно да поздравя всички състезатели с добре дошли в Каблешково, защото колезденето и времето вече се оправя. Колезденето е един невероятен спорт. И се радвам, че има толкова много участници и виждам и най-малките, което ми дава надежда, че наистина чрез спорта ще направим една здрава, една силна, една успешна нация. Благодаря на господин Балев, президента на Българската федерация по колездене, че е тук, защото това наистина е голям празник за Каблешково и най-важното е, че освен, че за 8 път се провежда това състезание, град Каблешково вече има свой спортен колездачен клуб, да не е честито, и благодаря на кмета на Каблешково за всичко, което прави за града. Успех! Браво! Да станеш колездач, силен! След това да има готовност за него четвърти и пети клас. Желая успех на всички. Започваме. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Давайте, момчета! Премия, мисля, че премия на обиколка. Браво, Вики, браво! Супер! Аре, младши шампиона! Изпълнител Виктор Санчев, колездачен клуб Поморие. Виктор